Какво ден продължава? Колегата от Клуб Z, кореспондент на Клуб Z в Брюксел, Момчил Инджов е на пряката ни линия. Поканихме го, уважаеми зрители, преди всички тези сътресения, които се развиха през последните 24 часа, по темата свързана с това, че Европейския парламент гласува резолюция с призив до средата на годината да има решение за приемане на България и Румъния в Шенген. Ние сме пълноправен член, вече подчертавам, но тук се визира сухопътните граници. Господин Инджов, момче, на ти пак продължавам да си говоря с теб. Преди да влезем в тази тема, искам да обърнем малко повече внимание на последните няколко часа тук в България. Следиш със сигурност какво се случва. Активно се говори за европейската кариера на Мария Габриел след всички полемики и изявления по нейно така лице и изобщо България как изглежда в момента и ще изглежда през следващите дни в европейски план с всички тези трусове тук? България ще изглежда добре, ако влезе, встъпи в длъжност едно проевропейско правителство. Това ще бъде само така, България ще изглежда добре. Ако се стигне до поредната политическа криза, няма да изглежда добре, защото знаем и проучванията какво показват. Освен това, хората не са забравили, че имаше пет пъти един след друг избори. Единственият начин да изглеждаме добре е да има правителство. А вече кой каква кариера ще има? Личен проблем на всеки човек това каква кариера ще има, но пък политическите наблюдатели акцентират на това. Затова си позволявам да те питам и теб всъщност как ти изглежда ситуацията. Но през личната и кариера, как България на практика изглежда по пътя на ротация и проевропейско правителство с такива преговори, с такива неща, които се говорят в медиите? Вижте сега, тук има доста по-важни теми в момента. Тъй като в четвъртък и петък предстои Европейски съвет, среща на върха на лидерите на Европейския съюз. И се очаква още днес Европейската комисия ще огласи предложение как да бъдат харчени неочакваните приходи от замразените руски активи в помощ на Украина за въоръжаване. Така че това е тема номер едно. България в момента е една второстепенна тема. Разбира се, който трябва следи нещата, но някак си не се вдига шум около ставащото в България. Най-малкото за това, че за щастие нямаме премиер от рода на Виктор Орбан, който да изяви някакво приятелство с Русия и да вземе антиукраинска позиция, нито като Виктор Орбан, нито като Роберт Фицо и слава Богу, и дано да продължава така. В крайна сметка това е по-важното. Много по-важно да има едно проевропейско и прозападно правителство от това кой ще бъде министър-председател. Важен е пътят на България. Това е над всичко. Дай да влезем с теб също в хипотезите. Една от хипотезите е избори. Няма ротация, няма правителство. Отиваме на избори. Какво се случва тогава с сухопътния ни Шенген, с еврозоната? Изобщо вярно ли е, че ще има едни избори, отражение на тези ключови за държавата ни теми? Зависи какви са резултатите от изборите. Ако бъдат същите резултатите и бъде съставена една сглобка или там, както щете го наричите, няма да има отрицателно въздействие. Отрицателното въздействие би могло да дойде от самата Австрия, ако не си промени позицията, и също така от Нидерландия. След малко ще обясня защо. Защото, всъщност, нека да започнем от начало, за вие говорим нали, за Шенген. Да. Вчера резолюцията не беше приета от Европейския парламент, а само от ресорната комисия по петиции. Тоест, те беше разгледана петиция. Сега те първа тази резолюция ще бъде внесена в Европейския парламент за гласуване. Европейския парламент сигурно ще подкрепи влизането на България, пълноправното влизане на България и Румъния в Шенген. А нека само да внеса още едно уточнение. Ние не сме пълноправни членове. От 31-ви сега той се пада по стечение на обстоятелства от Западния католическия Велик ден. Тогава влизаме в Шенген по въздух и по вода. А вече пълноправни ще бъдем, когато влезем и когато падне контрола и върху сухопътните граници. Австрия казала, че тя няма да си промени позиция, докато не види резултатите от влизането ни сега, от непълноправното влизане или там, както някои му викат, по въздушно капков път. Това включва включително и правото да се извършва внезапни проверки, било в България, било в Румъния, било в самата Австрия, защото ще изчакат няколко месеца.
А другата опасност може да дойде и от Нидерландия. Между прочим, това малко хора му обърнаха внимание покрай големите емоции за това, че Нидерландия, която ни беше един от душманите, а тя склони да ни пусне пълноправно. Обаче там, когато правителството на Нидерландия вземе едно решение, то трябва да бъде подкрепено и от парламента. На 15 декември 2023 година правителството на Нидерландия реши да ни пусне пълноправно в Шенген. На 22 декември, точно седмица по-късно, парламентът на Нидерландия се събра да гласува и в последния момент беше внесено предложение да ни пуснат само по въздушно капков път, така както искаше и Австрия. И между другото, най-много хора в парламента гласуваха именно за такова влизане, 59, но не беше събрано необходимото абсолютно мнозинство от 76 гласа и по тази причина Нидерландия се оказа, че Нидерландия ни пуска пълноправно в Шенген. Но това беше за решението през декември. Сега, когато там дали ще бъде август, септември или октомври, или кога, така, година ли, кой знае, когато трябва отново съветът, съставен от страните членки, да решава за пълноправното ни влизане в Шенген, отново всяка държава членка трябва да реши да ни пусне или не. Тоест ново гласуване ще има. И пак се изисква пълно единодушно. Да, всичко от начало и пак трябва да е единодушно. А вие знаете, предполагам, какво се случи в Нидерландия. Буквално преди няколко дни Херт Вилдерс, който е лидер на спечелилата изборите партията на свободата, каза, че не може да бъде премиер. И уж се отдъхнаха всички, но след това каза, че може и да бъде премиер, че един ден ще стане премиер. И продължават преговорите в Нидерландия. Това негово решение как би повлияло на гласуването? Ами няма. Сега по принцип неговата партия против изобщо разширяване и на Европейския съюз, и на Шенген, и на какво ли не. През декември, когато парламентът решаваше, тази партия не гласува, което беше голяма изненада. И това ни спаси, между другото. Става дума, това донесе положителния глас на Нидерландия за нас, защото ако бяха гласували депутатите от тази партия, щеше да има абсолютно мнозинство. Две страни щяха да са запускането ни по вода и по суша. А т.е. по вода и по въздух, извинявам се, не по суша. Но тук казваха, че тогава, нали, в началото самата партия, една от версиите беше, че не иска още от самото начало да застава на нож с останалите проевропейски сили в Нидерландия. Така че всичко започва от начало. Това трябва да се има предвид. Далече не сме влезли в Шенген. А каквито избори да има, каквото и да гласува и Европейския парламент, каквато и препоръка да направи Европейската комисия, последната дума има съветът на Европейския съюз, т.е. съставен от представители на държавите членки. Общо взето, това гласуване на резолюцията и обсъждането и ще покаже някакви нагласи, но без значение на практика за финалния вот. Нагласите са да влезем в парламента, Европейския парламент, сегашния му състав подкрепя влизането. Да. Комисията също. Но въпрос е, че трябва да бъдат убедени държави като Австрия или те сами да се убедят. И други, евентуално, защото аз знам какво по-нататък стане. Вие знаете, че имаше дори заплахи от Унгария. Ако им наложим такса за преминаването на, нали, за транзита на руски газ към Унгария. Нали? Спомням си тази сага. Да. Спомням си. Стане, но аз се надявам, в крайна сметка, искрено се надявам още до след една година по това време вече да ходим свободно по суша, да минаваме по суша границите. Да, благодаря ти много, момче, за това включване. Момче Уинджов, кореспондент на Клуб Зет в Брюксел, напряко в нашия ефир. Приятели на теб, момче.